tuca tuca, só se é o Ninho. То все. Много сме просто двамата гледат. Вижте на само. Това е прецизност. Кое е? Почваме от тук състезание. Старт. Ай, аз тъпих. Осибивате, аз съм стигнал. Пускам нитрото. На количка дистанционно пускам нитрото. Много сме гледали. Пет пана утро се кара, честно. О, ма аз пуснах нитро, бе. Как бе? Стега, бе, не знам как. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Какво да стане, мълчи, бе? Какво да стане, бе? И така, скъпи мерзливия, скъпи... Какво стана, бе? Скъпи мерзливи приятели. Ами, не, не сте мерзливи. Ето. Само леко миришите! Не, бъзикам са, аре, бе. Ай, не, не, не. Къде ли идвам, бе? Скъпи приятели, така направихме с Елнинката. Така, добре познати от вас Елнинката. Малко съм пе. Малко съм пе, защото ми пристана само... Това се повтаря, батка. Кое, бе? Ми ела да видиш. Пак от начало почваме. Знам, ме, спри там. Местим се. Местим се. Бре, ела на БП, ако искаш. Не, всъщност. Ела на... То мотор, чурти ли го, бе? Ела на... Кое, бе? Не знам на кого дойш. У, я още ти кажа сега. Цъкни на... Фън... Не, чак. Не, чакай, ще ти кажа. Цъкни на фън... Мапс. Не. Ела на челленджес... И... Клад паркур. Кое това, бе? С бъгинта? Ай, готови? Ай, 3, 2, 1, готови. Паднах. Кое това, бе? Падна ли, бе? Давай, честно. Аз ще умра всеки момент, знаеш. Стига, бе! Ай, на старата ли си? Това, ако си паднал. Аз съм паднал от тя. Да, за какво глупости паднах? Ухо. Водата стана зелена. И... Той от краста. На старата ли си? Виждам те, чай да ме подбереш. Как пада, майна, не, право кърти. Чай сега. Ама, всякъде си. Не идвам. Това тук е много трудно. Ето това е. Бум! Не прави, бе, тя си хочу отзад. Гляда, си ме пускал, бе. Ай, гъ. То няма ми 100. Как си няма, бе, мой ск... Какнат на гъ. Побрани. Ай, като са вече, де? You can't enter that... Не, в тази арея ни ще. Ху-ху. Абе, това долу кво е, бе? Ай, защото го минах. Това водичка, бе. Тук ли свършва, бе? Не, това е много тъпо нещо. Добре, дай ходим друга ли. Ай, минава го. Сбог, минава го и аз. Ела на... Той ти минава, бе. Абе, аз не гледам първите да се... Добре, сега нямам кола. Абе, те тук, бе. Чай да вземем някаква. Някаква индустриална. С камион трябва, бе. Добре, ето ма, ясно с камион. Какво направим? Какъв то камион, бе? Ай, тръгваме. Ай. Не. Това долу ли трябва да сме, бе? Сигурно. А, о! Оле! Кво е това сега, кво? Кво е това? Кво е това? Кво, оле! Пърли ли това, коре? Да. Да. Не, това е една така тъпня, честно. Камион е най-вървътно това. Епиха. Ай, качай се. А! Сори. Давай, няма проблема, е бъсно. Ти умря ли? Да, бе. Сори. Ще. Тук съм посредата на нищо. Къде си, бе? Ема, аз си бекарлен тук. В индустриалната зона. Ема. Качай се. Нямате, бе? Ето те. Скъпи приятели, кратичко ще е това видите. Сега така още малко, 2-3 пъти ще умрем. Да, може. И мисля това да приключим така. Това е кратко такова клипченце, но и малко е така фън да има. Еляшко, къде си? Ай, падай. Къде ще паднем, ме? Не, виж къде падаме, то тотално друго место падаме. Давай, ние сме в... Добре, скъп приятели, ето прибираме се в нашите къщи, защото ние другаде не заслужаваме да живеем. Да, не така живеем. Ай, патка, чао.
Ай, май, май. Ай, прибирай се в къщата. Ай, аз си отивам. Ай, отивай си. То това беше капината, не всичко. Събего! Това беше капината, не всичко от Пикбук и... Елника. Е, това е забавлявица. Не си гледате, не си гледате работата. Да, това е забавлявица, всичко беше от нас. Ей, бе, майка, чао. Кажи, кой записваш. Кое? Кажи, кой записваш. Да кажа, чай това тази версия. И по-нататък продължайте да ме гледате, нали, там с метрото и с... Ще види там фото кача, вече не знам какво ще кача. Метрото и с... Ще види там фото кача, вече не знам какво ще кача. Това творчески застой съм малко, ма както и да е. И това беше всичко от Пикпук и Елнинката. Айде, чао. Виждане.